Здравейте хора, здравейте и добре дошли. Аз съм Дидо и за днеска имаме анбоксинг на SteelSeries Arctic Pro Wireless. Ще ги отворим, ще ги разгледаме, ще видим какви им са функциите и може да намерите повече информация за тях в линка в описанието. SteelSeries обаче по-важно, освен че ми дава този продукт да ви го покажа на вас, имат и изненада за вас. За вас и само за вас. Можете да спечелите следните два продукта. Първото нещо по-малко, което може да спечелите, е тази мишка Aerox 3. SteelSeries Aerox 3. А втория продукт, който може да спечелите, са тези други слушалки, които са само Arctic Pro, без wireless версията. Тези два продукта може да спечелите последния начин. Има линк в описанието, който е Glimeo. И сега ще ви покажа точно как да се запишете за раздаването. За да се запишете, трябва да харесате Instagram профила на SteelSeries България. И ето как да се запишете, приятели, за giveaway-а, като штракнете в пиннатия коментар на линка или в дескрипшъна най-отгоре и ви излиза ето този сайт. Трябва да натиснете ето е тук първо и да отидете в Инстаграма. Ще ви кажа визит Инстаграм. Трябва да харесате или от телефона срещно последване. Хоп и готово. Ето е така. Също ако искате, обаче преди да ви отбележа точките тук, трябва да напишете вашите имена. Трябва да се регистрирате, ако нямате Данил Чулаков или така и да дадете сейф. Хоп. Избирате примерно Google. Аз вече си имам регистрация, така че най-вероятно директно ще ме пусне. И ще записа за собствения си giveaway. Ето вече ми е отбелязал, че съм го направил. Това ви дава 5 тикета. За още 3 тикета можете да последвате моя Instagram за бонус. Така че ще имате 8 тикета. Ето тук штракате последване и сте готови. И сте вече записани за раздаването. Раздаването се изтегля точно на 21-ви неделя, другата седмица. Така че успех на всички, може да спечелите отново слушалки SteelSeries Arctic Pro, SteelSeries Aerox 3 мишка. Запишете се, нищо не губите. Така че направете тези лесни стъпки, запишете се, двама човека от вас, че спечели един, спечели мишката, другия спечели слушалките. А сега се впускаме в отварянето на слушалките, които не са тези двете, а са тези Wireless Pro. Общо взето, това е най-скъпия модел на Arctic Pro версията, безжичните, които са wireless. И аз съм наистина голям фен на wireless слушалки, иска да ги тествам, да ги пробвам. Идват с много странна система за зареждане, която не съм виждал до сега в слушалки. Общо взето имате две батерии, идват с две батерии. Едната батерия винаги в слушалките, а другата се зарежда. Едната батерия държа около 10 часа. В момента, в който свърши батерията, вземате от тук от слушалките, я вкарвате в устройството и вземате заредената батерия, слагате във вашата слушалка и така завинаги може да имате батерия, което е много яко, защото никога няма ви падне батерията. Другото, което е дори да ви паднат по някаква ситуация, сте забравяли да сложите втората батерия за зареждане, може да се подадат директно с кабел, така че това е доста яко. Секунда да се запишете тук. Има още една лепка, бе, човек. Още една лепка има, бе, дидо. Махай лепката бързо. Готово. Още една лепка има и я махнахме. Още само докато ги отворя, изглеждат супер красиви. Честно си кажа, знам, че е черно на черно, малко не се вижда, но супер много ми харесват как изглеждат. В кутията първото, което ни приветства, са невероятните слушалки, които имат доста така. Е, от тук може да са такова хоп, така и може да си ги пристегнете за колкото искате на главата, но нека да ги пробваме out of the box. Out of the box са супер, честно да си кажа, директно ми заспаха на ушите. Може би малко трябва да ги направя по-големи. Което е супер, тук е микрофонче, което е добре, но след малко ще разгледаме всичките бутони и всичките неща на слушалките. Директно ми заспах на ушите, между доста повече заглушено чувам с тях, за разлика от другите слушалки, с които съм свикнал. Но това са различни слушалки, различни неща. Не са open ear, closed ear са, но все пак не са напълно, като ги сложа да не чувам околностите, чувам си го са доста добре, така че средно положение някакво. Така, тук има нещо, което дойдоха. Имаме някаква друга лудница, която е просто картонче. Може да си го ползвате като костер, ако искате. И стигаме до устройството на тези слушалки. Това е приемника, в който те се свързват. А от тук идва после, така как да го кажа, сигнала към компютъра. Сигнала към компютъра. Ще разгледаме на него какво има. А какво друго има в кутията? Дигаме отдолу. Разбира се, има силиция гел да не е такова. И има тази кутия с неща. Много интересно, какво ли има в тази кутия с неща? Оп, лекичко така. Добре. И какво има тук? Около 45 кабела. Започваме с USB аудио кейбъл. Микро аудио кейбъл. Малко кабелче, такова микро. Имаме Mobile charging кейбъл. И имаме Power Cable. Значи имаме колкото искате Power Cable на света. Също така имаме
да ви казват къде може да намерите помощ, ако искате. Бърза, това е чудесно, само на този лист пише директно къде. Имаме продукт Guide Information, тук може да намерим всичките неща за тези кабели, с кой кабел, какво се прави, на мен такива неща не ми правят, защото съм отворил толкова много такива продукти вече, че ги знам на ЗУС. Така, още в кутийката какво има? Има батерия. SteelSeries батерийка, която е доста мъничка. 1000 мА на 3,7 В, както предположих. 1000 мА, значи две батерии по 1000 мА. Какво друго има? О, има още кабели. Аудио кабел. Виждам, който е доста къс между другото. Optical аудио кабел. Трансмитър to the PS4. Това е с PS4-то или ако имате на компютъра си аудио жак, аз имам лично и това може да го използвате. Има ли нещо друго? А, микрофончето. Това е за микрофончето. Тук да се сложи отпред на устата ви. Тази част. Добре. Първо искам да видя къде се намира тази батерия. Къде се слага тази батерия? Тук виждам, че има завадени лесно. Хоп! Магнитен плейт, който доста, доста е силен. Няма падане със сигурност само себе си. Ето е батерията, която колко лесно се вади. Отнема точно една секунда и примерно ви е свършила батерията. Вадите, слагате, другото се зарежда и хум. Тая се слага тук обратно. Става доста лесно. А къде се слага... Ето е да кажем, че е свършил. А, не, батерията ми свърши, бързо да взема да сменя другата. Вземе, хоп и... И точно, готово, това е. Просто ги вкарваме мега лесно и това е. Scroll menu. А, тук са ни обяснили. Добре, дайте да почнем първо с това нещо да видим. Казах, че първо ще после слушалките, но сега ми стана първо интересно, защото те са показали тук някакви работи. Имаме scroll menu, това е за звука. Силно малко, може и да се натиска. Имаме назад, това е за... Явно си има меню, меню дисплей, да? Трябва да го свържа да видя какво меню има. Имаме line in, line out, имаме ток DC, имаме USB, имаме optical in и optical out, защото тези слушалки могат да бъдат свързани към PlayStation-а ви, принципно PlayStation-а ви за тук, от тук е да се няма към вашите слушалки, което е чудесно, защото може ги подавате и за компютър, и за PlayStation, ако си вземете, просто с едно малко кабел само се сменя сигнала и стават и за PlayStation. А тук си имат настройки, много ми е интересно да ги видя какви са. Меню дисплей, най-вероятно тук като се такова светва, ще видим. А сега да видим какви бутони и какви неща имат самите слушалки. Както казахме, от тук им се сваля нещичкото за батерията. От другата страна какво има? Друга страна? А, може да ги ползвате и без такова, виж колко как изглежда. Сигурно най-вероятно предлагат и changeable такива, дето се сменят и може да се вземете някакви къстъм. Видях, че май има на някакви отбори, ако сте фенове, фанатици, манатици и подобни. Не съм сигурен точно на кои отбори видях, но имате тази възможност. Имаме микрофон, който се издърпва. Както казах, на микрофона мога сложи една шубичка, където я оставих някъде тук долу, не ми се търси сега. Имаме за зареждане директно micro USB кабел, който е за зареждане, както казах. Имаме също така и кабела за звук, ако им свърши батерията, можете директно да го свържете. Имаме за усилване и намаляне на звука и имаме mute button, който когато бъде натиснат, става в червено. А когато не е мютнат, си е вътре в това. Когато е натиснат, виж как е в червено, което е готино. Готино, имате си бутон и винаги дори с едно докосване може да разберете дали сте мютнати, защото сега като го сложих и когато сте мютнати някакво по-изкочил бутона, когато не е мютнат, то е по-гладко. Но да, отзади се падат бутоните, тук за звука е доста лесно за достигане. От другата страна, какво имаме? Имаме за свързване на Bluetooth бутонче и за Power Off и Power On. Добре, добре, това е чудесно. Тези слушалки също мисля, че може да се свързвате директно с вашия телефон, защото имат Bluetooth, имат и wireless. Аз лично би ги тествал за телефон, как стоят нещата. Изглеждат ми доста приятно, за да слушам музика навън, като хора на някъде. Могат да се използват два режима в wireless. Wireless е useless, lag-free на 2,4 GHz, което означава, че не би трябвало да губят сигнал изобщо. Също така мога да използвате и Bluetooth 4.1 за вашия телефон. Аз също много искам да ги пробвам. Батерия лайфа е 20 часа, но това е при положение, че използвате двете батерии. Едната батерия е 10 часа, така че може спокойно 10 часа излезете и слушате музика с те. Аз ще си ги пробвам, днеска ще излизам, така че ще си ги пробвам тези слушалки. Частотата, на която работят драйверите, е от 10 до 40 Hz и са 32 Ома. Микрофона е Beats Reactional Noise Cancelling. Също така, тук Bluetooth бутона, където показах преди малко, може да го използвате като го ползвате с телефона, за да дигнете и да говорите с самите слушалки. Има също така може да го ползвате и за да сменяте и да давате на пауза музиката или някакво дабл прес, който си да смените на следващата песен, което е яко, ако ползвате Spotify или някакви други неща. Искам да ги чуя как звучат тези слушалки, защото цената им не е никак ниска, може да намерите линк в описанието още един път, но да, не забравяйте за giveaway-а, защото може да спечелите същите слушалки, обаче с кабел и тази мишка, както казах,
Просто трябва да харесате инстаграма на SteelSeries и моя инстаграм. В линка има Glimeo, штракате на Glimeo-то, регистрирате се. Както ви показах вече, много е лесно, отнема 10 секунди да го направите. Приятели, вече сме на компютъра и ми отне буквално 20 секунди да настроя да ги включа. Просто един кабел трябва да сложите. Само един кабел, слага се от тук, изписва менюто, където ви казах, където се гледа. Включвате ги, директно е connected, избирате от тук с кролчето компютър, натискате и пише connected. После се сменяте вече девайсите в компютъра и всичко е готово. Директно ми намери информация програмата на SteelSeries. Ето ги Arctic Pro Wireless. Така че имаме фирмуер да апдейтам, но в момента няма да го апдейтна. Искам просто на компютъра да чуем микрофона как звучи, как вие чувате микрофона. Така че в момента чувате микрофона през този моя Shure SM7B. А сега ще сменим на микрофона на самите слушалки, за да видим как се чуват без никакви настройки, как е директно изваден от кутията. Проба. Така се чува микрофона от слушалките. В момента не знам какво се чува, ще се го чуя след малко, но може да направите съпоставка между това и все пак е хедсет и микрофона, който ползвам редовно. Който в момента ме чувате, разликата сигурно е феноменална, но все пак това е... Микрофонът е два пъти по-скъп, колкото слушалките, но няма значение. А тук виждам, че има супер много допълнителни настройки, които могат да се правят. Честно да си кажа, съм сигурен, че може да се направи сигурно да звучи още по-добре. Друго приятно нещо, което забелях на слушалките, е, че могат като се свалят и да си ги застроите така настрани и да ви стоят настрани, не е задължително стоят така, което е супер функция, защото съм имал слушалки, които не са могли така и винаги е било някакво да притискат, а така можете просто си ги сложите настрани и да са ви много по-удобни. Разбира се, ако приберем микрофона, ще е супер. Пуснах да слушаме няколко песни, където в момента слушам и бих казал, че звука също е доста добър. Особено средните и високите ми харесаха доста. Аз лично не съм много бас гай, така че не мога да говоря много за баса, но метал звучи много добре на тези слушалки, все пак са гейминг. Също така в момента ги свързах и към телефона. Отнеми пак 20 секунди, просто задържах бутона. Отворих бутота на телефона, дадах пер. Стана за секунди, в момента звука идва от телефона, което е супер. Това между другото ми е най-лесното перване и включване на слушалки ever. Това е за анбоксинга, главно анбоксинг, че с малка част да ви покажа самия продукт. Още един път, регистрирайте се за раздаването, защото може да спечелите награди. Аз бях Дидо, ако ви е харесало видеото, струшете лайк бутона. Чао, чао и нови срещи.